Казвам се Румен Селимиров, от град Перник съм и с част от персонала на моето заведение пристигнахме тук да изразиме несъгласието с законовата уредба, която, меко казано, дискриминира близо 70% от нашата клиентела, вследствие на което леко-полеко почваме да загубваме клиентите, работата и оборотите се ни движат между 60 и до 70 няколко процента отлив имаме на клиентите. И като оборот, и като присъствие, физическо присъствие на клиентите в заведението. Зимата, какво е да се мъчим да правим, никой няма да дойде да консумира било безалкохолно, алкохол, кафета, дори и на празниците. Ако ще трябва да излиза навън да пуши. Точно така. Вънка на минусови температури няма шанс. А вие пушач ли сте лично? Естествено, да. Бях ги отказал, но заради тази забрана нарочно ги пропуша. Аз спокойно мога да го заявя, защото ме познават и знаят. Ние искаме да пушиме!